тази тайна на боговъплъщението, което толкова дълго време не е могло да бъде осъзнато. Бог да стане плът в утробата на жена и да се роди и да стане човек. Тайната на боговъплъщението ще остане винаги до някъде тайна за нас. И единствено в светлината на дълбоката вяра ние можем да се доближиме до това таинство. За боговъплъщението в книгата Нашата вяра са цитирани думи на нашите равноапостолни славянобългарски просветители Кирил и Методий, именно думите на свети Константин Кирил, философ, който в спорове с сарацините и с евреите изяснява по сполучлив начин тайната на боговъплъщението. И тук ще цитирам част от разговор. Именно те казват: вие християните твърдите, че Бог се е родил от жена. Но може ли Бог да се роди от жена? Свети Константин Кирил, философ, им отговаря: не от проста жена се е родил Бог, а от безбрачната и света дева чрез Светия Дух. Бог така е пожелал. А на неговата воля и желание се покорява всяка създадена твар. Където пожелая Бог, там природният порядък се изменя. Но как може жена да вмести в утробата си Бога, към когото човек не може дори да погледне, а камо ли да го роди, се очудвали те. Светият философ посочил към седящия насреща цар, после към неговия първи съветник и рекал: ако някой каже, че този първи съветник не може да приема и да нагости в дома си царя, но последният поданик може да стори това, как трябва да се назове такъв човек? Безумен или разумен? Безумен, разбира се, отговорили те. Кажете тогава, продължил философът, кое е на земята най-високото създание измежду всички твари? Нали човекът? Защото той е надарен с разумна душа, създадена по образ Божий. Неразумни са следователно уния, които мислят, че е невъзможно Бог да се вмести в утробата на човешкото естество, когато знаят, че той е могъл да се вмести в капината. Говорейки за неизгарящата капина в Стария Завет, където той се появил и на което чудо се възхищава Моисей. Само да вметна това. Нима капината, тази бездушна твар, е по-високо стояща от чувстващата и разумна твар, която е отличена с богоподобна душа. След това свети Константин започнал все така мъдро и убедително да обяснява причините и целта на боговъплъщението. И казва: ако Бог Слово не би се прелепил чрез въплъщението си като пластир към човешката природа, как би могъл той да излекува човека? Лекарят, който желая да окаже помощ на човека, поставя пластир не към някое дърво или камък, а към раната на болния човек. Така и Бог прилепил единородното свое Слово като целебен пластир не към дърво, не към камък, но към човешката природа, смъртно заразена от болестта на греха. И това именно е станало, че Словото Божие да се всели чрез действието на Светия Дух в чистата девическа утроба, а не в която и да било женска утроба, да се въплати и да се роди, както е предсказал за това и свети пророк Исаия. Ето, девица ще зачене и ще роди син и ще му нарекат името Емануил. Тук пророкът ясно говори за Бог Син, което и ние разгледахме в предишното ни предаване. Също казахме, че и още след грехопадението Бог е благоволил да открие на първите човеци, че семето на жена ще смаже главата на змията. Така че това, което е невъзможно за човеците, е възможно за Бог. По този начин се извършва боговъплъщението и по този начин Света Богородица приема това и назначение. Спомням си думите при боговещение на Света Богородица. Тя казва: ето я, рабинята Господна. По този начин, ако и ние позволяваме на Бог да действа чрез нас, ние можем да станем онези праведни уръдия в Неговите ръце и да служиме само за добро. Да служиме на Неговото дело, така че да вървим към доброто. И е хубаво, говорейки тук за боговъплъщението и ставането на Божието Слово на човек, точно в тази седмица, когато ни предстои празника Свето Боговещение. Празника, с който дава началото на спасението на човешкия род,
Трябва да знаем, че сега целият християнски свят се обръща с горещи молитви към Света Богородица и тя чува тези горещи молитви. Дори чува молитвите не само на християни, а на хора страдащи, на хора бедстващи и на хора, които търсят нейната закрила буквално като майка на целия човешки род. Обаче е имало време, когато тя не е била изповядвана по този начин, като Богородица, имайки предвид и лъжеучението на Нестори, който нарича Христородица, всъщност, умножавайки Господ Исус Христос. Разисвайки тогава личността на Господ Исус Христос, Нестори казва, че по-скоро той е бил човек, а не истински Бог, защото не е могъл и не е можел да приеме наистина тази тайна на боговъплъщението, а това винаги е следствие на човешката гордост. Ние искаме всичко да можем, да си обясним, да знаем, но уви, ние не знаем толкова обикновени неща, камо ли да можем да вникнем в този Божий акт. Но църквата много ясно е установила. И трябва да кажем, че за да се стигне до ясното изповядване на символа на вярата, са минавали години. А на база и на този член от символа на вярата всъщност е съставен догмата за боговъплъщението, засвидетелстван от светите отци на четвъртият Вселенски събор, Халкидонския, който след малко ще прочетем. Добре е ние да се водим от тези догми, да ги спазваме. Човек не иска да е подвластен на закона. Особено ние винаги се опитваме, ние казвам тук в България, да го заобикаляме по един или по друг начин. Това обаче не се отнася за православния християнин, защото ние се водиме и трябва да се водиме от думите на Христа. Кесаревото кесаро, Божието Бого. Така че, спазвайки законите на държавата, ние показваме, че спазваме Божия закон. А те са установени за да ни водят тук в този земен живот, да се водиме от доброто, да се водиме от любовта. Казвам всичко това, защото и тези дни чух отново за поредните изключително неприятни за мен случки на физическа саморазправа в нашите училища. И то между момичета. Чувайки това нещо, си спомних за книгата «Кризата в нашето училище» на дядо Борис Неврокопски, вечна и блажена да е неговата памет, където, ако човек попадне на книгата и може да я намери, тя се разпространяваше до преди време и имаше и се разпространяваше безплатно. Между другото, почитайки, четейки книгата, видях колко съвременно звучи. Буквално в нея са описани ситуации, които съедно се случат днес. Описан е случай, как ученици се сбиват на горнобански път, единия наръгва другия с нож няколко пъти. Почти го убива. Описан е случай, как при лагер, поне по моето време имаше такива лагери, на които ходихме, ученически лагери, където работихме, помагахме. И там, заради това, че учителя помолил един от учениците да се свърши работа, той вдигнал копачката, си спомням точно как е написал. Вдигнал копачката и му разцепил главата. И дядо Борис описва това всичко, защото тогава вероучението бива отхвърлено от училищата. Ето това е резултатът. Ние няма да успеем да върнем наистина в нормалното етично християнско отношение на човек към човек нашите деца, ако не им позволиме те да се запознаят с това благовестие Христово, с Неговата любов, защото Той идва и казва: «Моя мир ви давам». Нека да го дадем и ние на нашите деца по този начин, по който го заслужават, а не да търпиме последствията от всичко това и да говориме за превенция, за някакви несъвместими с съвременният човек идеи. Съвместимата идея с съвременният човек е християнската идея и само тя може да накара от един човек той да се отнася с достатъчното необходимо уважение към неговия приятел, съсед или просто към човека. Каква по-голяма превенция от закона на любовта?